Социални и кариерни умения. Прогнози за бъдещето на труда. Какво е бъдещето на труда? Според футуриста Джейкъб Морган, когато задаваме въпроса какво е бъдещето на труда, правим две предположения. И двете погрешни. Първото е, че има едно единствено бъдеще, а второто, че бъдещето е нещо, което ти се случва, а не нещо, което държиш в ръцете си и можеш да оформиш. И когато задаваме този въпрос, ние всъщност питаме кое е онова нещо, което ще се случи и какво трябва да направим, за да се подготвим за него. Но какво би се случило, ако вместо това се запитаме какво е потенциалното бъдеще, което може да се случи и какво трябва да направим, за да изградим бъдещето, което искаме да видим. С този окуражаващ цитат, приписван на Ейбрахам Линкълн и Питър Дракър, този модул има за цел да ви помогне да разберете динамиката на пазара на труда, да ви осигури уменията необходими за навигиране и формиране на кариерата ви и да ви вдъхне сила да вземете бъдещето си в свои ръце. Индустрия 4.0. Индустрия 4.0 се отнася за четвъртата индустриална революция, която се характеризира с интегриране на дигиталните технологии, автоматизация и обмен на данни в производството, което води до създаване на интелигентни и взаимосвързани индустриални системи. Характеризира се с значителен технологичен напредък, включително роботика, изкуствен интелект, машинно учене, анализ на голям обем от данни, генетика, изчисления в облак, нанотехнологии, биотехнологии, 3D принтиране, автономни автомобили, интелигентни домове и интернет на нещата. Тези постижения вече оказват значително въздействие върху пазарите на труда, като водят до изместване на професии и промяна в търсените умения и задачи. Технологии на четвъртата индустриална революция. Големи данни. Големите данни включват улавяне, съхраняване и анализиране на големи масиви от данни, които предлагат потенциал за печелене на пари от данните и подобряване на разбирането на клиентите. Усъвършенствана роботика подобрява автоматизацията и иновациите с интелигентни автономни роботи, които допринасят за гъвкаво и персонализирано производство. Изкуствен интелект използва алгоритми за машинно обучение, които позволяват процеси на вземане на решения и приложения, вариращи от разпознаване на изображения до прогнозна поддръжка. Изчисление в облак позволява отдалечен достъп до софтуер, съхранение на файлове и обработка на данни чрез интернет, като предлага мащабируеми и удобни компютърни ресурси. Интернет на нещата свързва предмети от ежедневието с интернет чрез сензори, като улеснява събирането на данни, анализа и оптимизирането на производствените процеси. Киберсигурност обръща внимание на повишения риск от кибератаки в дигитализирана среда, като се фокусира върху защитата на данните, системите и критичната инфраструктура. Симулация оптимизира бизнес процесите чрез пресъздаване на виртуални сценарии, идентифициране на пречките и повишаване на ефективността на производството, логистиката и поддръжката. Адитивно производство използва 3D печат за прецизно и рентабилно производство, което дава възможност за персонализиране и намалява логистичните и производствените разходи. Интеграция свързва безпроблемно машините, сензори и информационно-технологичните системи на различни иерархични нива и на различни етапи от производството, като позволява ефективен обмен на данни и намалява разходите. Обогатена реалност. Тя подобрява бизнес процесите чрез наслагване на цифрова информация върху реалния свят, подобрявайки проектирането на продукти, производството и дистанционната поддръжка и работни процедури. Сценарии за работните места на бъдещето. Световният икономически форум идентифицира 8 бъдещи перспективи на труда, сценарии и техните последици, които зависят от 3 основни тенденции. Технологичните промени и скоростта на усвояване на новите технологии, развитие на обучението,
а именно степента, в която настоящата и бъдещата работна сила придобива подходящи умения за изпълнение на нови задачи. Способността на образователните институции да формират нагласа за учене през целия живот и да предлагат възможности за преквалификация и мобилност на талантите. Подобно на това, австралийско проучване също повдигна дебат относно 4 сценария за работните места и заетостта през 2035 година, в зависимост от 2 тенденции – степента на автоматизация на задачите и степента на институционална трансформация. Песимистични прогнози. Още от времето на първата индустриална революция съществуват опасения, че технологичният прогрес ще доведе до технологична безработица и дехуманизиран труд. През 1930 година бащата на макроикономиката Джон Мейнард Кейнс прогнозира: повалени сме от ново заболяване, за което някои читатели може би още дори не са чували, но за което тепърва ще чуват през следващите години, а именно технологичната безработица. Това означава безработица, дължаща се на това, че откриването на начини за икономизиране на труда изпреварва темповете, с които можем да намерим нови приложения на труда. Мартин Форд прогнозира, че технологиите за автоматизация могат да заменят не само ръчните и рутинните работни места, но и по-сложните и когнитивни задачи и да доведат до бъдеща безработица, включително до увеличаване на неравенството в заплащането и до необходимостта от нови икономически и социални структури. Фрей и Осбърн предвиждат, че 47% от общата заетост в САЩ, 57% в някои страни от ОИСР и 77% в Китай са изложени на риск от автоматизация. Анализът определя работните места конкретно в областта на офисната и административна поддръжка, продажбите, услугите и производството, като особено податливи на автоматизация през следващите 1-2 десетилетия. Предпазливи прогнози. Противно на опасенията, че автоматизацията ще доведе до повсеместна безработица, в проучванията на ОИСР, базирани на задачи, се отчита разнородността на задачите на работниците в рамките на професиите и се твърди, че професиите, определени като високо рискови, често все още съдържат значителен дял задачи, които трудно могат да бъдат автоматизирани. В проучването се подчертава значението на решаването на етични, правни и обществени въпроси, включително социалното приемане на роботите в определени услуги, които могат да повлияят на действителното реализиране на технологичните възможности. То подчертава необходимостта от преместване на фокуса към справяне с потенциалните неравенства и необходимостта от преквалификация на работната сила поради технологичния напредък, а не към общата заплаха от безработица. Ерик Брайновсон и Андрю Макафи описват този период като втората машинна ера. Напредъкът в дигиталните технологии, особено изкуствения интелект и автоматизацията, преоформя икономиката и обществото, трансформира индустриите и изисква преосмисляне на политиките и уменията, за да се справим с предизвикателствата и възможностите на новата ера. По-оптимистични прогнози. Джеймс Бесен твърди, че технологиите са склонни да създават нови работни места, докато премахват старите. Автоматизацията може да не доведе до масова безработица, но да измести работниците в нови отрасли, изискващи нови умения и професии. Пол Дохарти подчертава потенциала за сътрудничество между човешкия и машинния интелект, което създава богата зона за заетост в областта на хуманитарните науки, STEM и услугите, наречени липсващата среда. Дохарти идентифицира 3 специфични типа работни позиции – на хора, които обучават, такива, които обясняват и такива, които поддържат, създадени от изкуствения интелект, които трансформират области като проектиране, дизайн, обслужване на клиенти и медицина. В доклада на McKinsey се посочва, че дейностите, свързани с управлението на хора или прилагането на експертни знания, остават трудни за автоматизиране с настоящите технологии. Автоматизацията ще създаде възможност за използване на вродените човешки умения, които машините най-трудно възпроизвеждат. Логическо мислене и решаване на проблеми,
социални и емоционални способности, предоставяне на експертни знания, коучинг и развитие на другите, както и творчество. Мичио Каку прогнозира, че бъдещите работни места ще изискват умения, които роботите не притежават. Според него технологиите ще доведат до увеличаване на броя на работните места в области, изискващи разпознаване на модели, здрав разум и интелектуално творчество. Смяна на работата. Видовете професии, за които се предвижда по-силен ръст на заетостта през следващото десетилетие, обикновено са с по-нисък риск от автоматизация. Задачите, които могат лесно да бъдат автоматизирани или пресъздадени чрез софтуерно програмиране, са по-податливи на узурпиране от технологиите. Макар очакванията за изместване на физически и ръчен труд от машините да намаляха, в бъдеще се очаква дейности като разсъждаване, общуване и координиране, все качества с сравнително предимство за хората, да бъдат по-автоматизирани. Изкуственият интелект – промяна в човешкия начин на учене и развитие. Очаква се най-голям ръст на работните места да има в областта на анализа на големи обеми данни, технологиите за управление на изменението на климата и околната среда, както и в областта на криптирането и киберсигурността. Повече от 75% от компаниите искат да внедрят технологии за големи данни, изчисления в облак и изкуствен интелект през следващите години. Човешки задачи, заменени от изкуствения интелект. Производство и складиране, промишлени роботи и автоматизирани системи, обслужване на клиенти, чат-ботове и виртуални асистенти, търговия на дребно, автоматизирани системи за плащане и управление на наличностите, транспорт, управление на трафика, навигация, автономни превозни средства, системи за безопасност, въвеждане на данни и анализ, автоматизирани инструменти за въвеждане на данни и анализ, финансови услуги, алгоритмична търговия, финансов анализ и роботизирани консултанти, здравеопазване, системи с изкуствен интелект за медицински изображения и диагностика, правни услуги, инструменти за проучване и анализ на документи, селско стопанство, безпилотни самолети и автономни машини, образование, автоматизирани системи за оценяване и образователен софтуер. Ще ми вземат ли работата роботите? Разберете до каква степен е уязвима вашата работа от гледна точка на потенциална автоматизация и компютъризация. Докладът "Бъдещето на работните места" предвижда, че до 2027 година 42% от работните задачи ще бъдат автоматизирани, 44% от основните умения на работниците ще се променят, а 60% от работниците ще се нуждаят от повишаване на квалификацията. Мазен Коруче казва, че изкуственият интелект няма да замени работните ни места. Някой, който знае как да използва изкуствения интелект, ще го направи. Някъде по средата. Технологичните промени оказват влияние върху наличието на работни места и размера на заплащането. През последните десетилетия пазара на труда се поляризира, като увеличението на заплатите облагодетелства групите с висок и нисък доход, квалификации, а не средните. Пред това предизвикателство са изправени професиите с средно ниво на квалификация, които са податливи на автоматизация поради предвидимостта на изпълняваните задачи. Ниско квалифицираните работни места в сферата на услугите са по-трудни за автоматизиране, докато високо квалифицираните длъжности включват сложни задачи, устойчиви на автоматизация. Тази поляризация тласка работниците с средна квалификация към по-ниско платени професии, което поражда необходимостта от непрекъснато обучение. Дейвид Отър предполага, че въпреки настоящите тенденции, в бъдеще може да настъпи промяна поради напредъка в областта на изкуствения интелект и роботиката. Машините могат да се изпълняват рутинните задачи, което позволява на хората да се фокусират върху уменията си за решаване на проблеми, адаптивност и творчество, оформяйки траекторията на професионалните промени и растежа на заетост.